Здравейте, банда! Ето, че дойде моментът да изтеглим и петимата късметли за подаръците по случай 20 000 абонати в канала на Трошанката. Банда, преди да изтеглим петимата късметли, искам да направя едно обръщение към вас. Искам да ви кажа, че направих един нов канал, който ще бъде целенасочен към такъми, ревюта, захранки и рецепти за риболов на различни риби. На който му е интересно какъв е новият канал, ще оставя линк в описанието или в търсачката на YouTube, може да напишете такъми и захранки с Трошан. Ще ви отворя новият канал, който все още не съм разработил така, но има няколко качени вече видеоклипове. Ще ви помоля да се абонирате и за него. Разбира се, само единствено хората, които ще се интересуват от такъми и захранки. Там ще бъда доста по-детален във всяко едно нещо на дарените такъми или захранки, като там риболов няма да показваме, ще показваме само единствено такъми и захранки. Така че ако вие смятате, че това ще бъде полезно за вас, абонирайте се за този нов канал на Трошанката. Ще качвам и там видеа, които ще бъдат полезни и за вас, и за мен. И така, хайде сега да преминем към теглянето на тези страхотни подаръци, които съм нагласил за петима от вас. Две фидервърци на Митерсон и доста други неща, които са специално за риболов на фидер. И така, банда, първо ще изтеглим трите малки награди, след това ще изтеглим двамата късметли за пръчките. Хайде да почваме да теглим. И така, банда, хайде да видим. Първо ще изтеглим тримата печеливши за малките награди. Пускаме първият печеливш за малката награда. Това е Николай Трифонов 288. Честито с пожеланието Ocean Fishing да струши останалите 4, за да стане начало, защото казвате се супер на 5 нагоре. Честито на Николай Трифонов, той си спечели първата малка награда. Хайде да пуснем и вторият късметлия за малката награда. Нека да видим кой ще бъде той. Това е Исус Данаилов, 2001. Бати Тошко, аз никога не съм получавал подаръци от гилови. И ако имам късмета за тези от петнеш, ще съм много благодарен. И от това също ти желая през 2024-та. Направиш по-готин ден. Благодаря ти, Исус. Ето, че ти спечели. Браво. Поздравления на Исус Данаилов. Пускаме следващия за малката наградка, който това е пачката 8989. Поздравления за 20к, само напред и нагоре. Честито и на пачката за малката награда. И така, банда, хайде сега да видим кой ще бъде първият победител за въдицата. Пускаме и това е Георги Боков. Да много чета правилно. Честито, Трошане, пожелавам ти най-скоро време да отвоиш абонатите. Е, Георги, браво, ти спечели въдицата. Първата фидер въдица изпечели Георги. Нека да видим кой ще бъде вторият печеливш за втората въдица. Хайде, банда, късмет на всички. И това е юзър, пак е със странно име, не си оправил името. Ева, туше жив и здрав и да продължаваш все така да радваш твоите вече, чакаме да станат 30 000. На снимчата виждаме едно младо момченце, дано наистина това да е едно младо момченце. Честито на юзър, няма да го чета името, ти спечели втората въдица. И така, банда, видяхте кой спечели тези уникални подаръци по случай 20 000 абонати в канала на Трошан Фишинг. Искам да кажа на всеки един от петимата печеливши, че ще се свържа лично с вас под коментарите, за да можем да уточним как да си получите подаръците. Ами, банда, толкова от този видеоклип. Ако ви е харесал, ударете палец и не забравяйте да се абонирате и за този канал, и за другият канал, който се казва Такъми и захранки с Трошанката. Аре, банда, чао и до следващото видео.